Така, глътка въздуха от рекламите и продължаваме нататък. Вече сме, може би, на финалния или на един от последните пъзели в Машинариум, така че дерзайте, сладури! Да видим сега кой е решил да се свърже с нас, да ни зарадва, да ни покаже хубава игра, надяваме се. Сложно е, не се притеснявайте, ако не се справяте добре, проблема не е във вас, наистина загадката си я бива. Така, да чуем зрителя сега. Здравей! Ало? Да! Привет! Ало, здрасти, Роро! Здравей! Как си? Добре, само за първи път се чувам, може би от 13 години. Как такава, човек? Ами, усещам, когато играхме, поемем The Watchmaker, съм играл с тебе, също тая игра Дракула, забравих как беше точното име. Дракула, едно, две, супер! Да. Даже намерих една видеокасета стара с записи, човек. Опа. Направо се скифих максимално. Ти тук ще уби, Роро. Верно, направо ме уби. Верно ли бе? Ама ти ли ни писа през седмицата на имейла? Да, аз писах също. Благодаря ти, човеко, мерси. Ти си просто... Аз писах, обаче знам дали те е получило. Получихме го, благодаря. Аз даже ти писах днес, като ти отговорих да си оставиш телефона и да ти извънна в понеделник, за да се разберем как да направим трампата. Защото ние обещахме, че всеки зрител, който успее да намери стар запис от архива, особено от епохата на MM, просто ще бъде наистина много... Какво беше за всяка архивна касетка? По една фанелка. По нещо, разбира се. Много яко, човек. Страхотно. Да. Супер. Остави телефон, ще се чуем през седмицата. Ти наистина си един от малкото хора, които пазят някакви парченца от... от пъзъл, от историята на предаването. Толкова остава да запазна, тогава бях на 13 години. Страхотно. Тук сега искам да призова и други зрители да слязат долу в мазетата, да се качат на таваните, да поразроват старите архиви, да видят дали няма да намерят нещо от архивите на MM. Имаме от BBT, да, проблема е с записите от MM. Много готино. Да, много сложно беше тогава, технологиите бяха различни, сега е много по-лесно. Нямаше нито YouTube, нито VBOX, нямаше нищо къде нямаш, да се... Нищо нямаш. Аз дойде сега се дразня много, като гледам някой път с играта, страшни читъри, има и направо ужас. Има, нали? Да, и мен... а пък по-рано нямаше как да стане тази работа, защото просто нямаш YouTube и беше чиста играта. Така беше. Супер! Ми да поиграем малко като в доброто старо време. Да ти кажа, ако трябва да бъда честен, тая игра съм превъртял. Аз само се обадих да се чуем и да те поздравя лесна, че не сме възмогови и мис, така да се кажа. Много готино. Страшно много ни зарадва да знаеш тук. Просто да. Всички сме много развълнувани от това. Ще ти звънна в понеделник, остави номер, ще се чуем, ще си поговорим хубаво надълго и на широко. И между другото, няма ли да идваш към София някой път? Я виж тук тия сладури как са се настанили удобно. Ще кажа малко от Велико Търново ще ми дадеш, ама се опитам да дойда направо в петъка. Нищо не е Велико Търново, нищо не е. Тук сме и те чакаме, може би като се постопли малко времето, нали? О, разбира се, да. Супер, благодаря ти много, много ни зарадва да знаеш. Желавам лека игра и направо благодарим. Да се спи тая игра и да пусне нещо много яко. Ти какво предпочиташ? Life is Strange, The Whispered Word или Grey Matter? Word или Grey Matter? Ами, може би първата игра. Добре, може би Life is Strange. Добре, една точка за Life is Strange записваме тук. Така, айде! Лека игра на всички. Лека вечер и на теб, остани с нас, благодаря ти. Окей. И точки ли пишем? Като в доброто старо време. Едно време пишехме, да, спомнихме си, да, с Дидо. Че пишехме точки на зрителите. Примерно, ако някой напредне или реши някакъв така допринесе за прогреса на играта, пишехме по 5. Това беше доста субективно, между другото, но пък в онези времена... работеше доста. Сега, ако тръгнем да раздаваме точки, ще ни изядат в Twitch. Гарантирам ти. Това не е като едно време си правим каквото си искаме. В момента всички ни гледат абсолютно. Едно време в MM ни се стоварваха декори отгоре върху главите. Сега, примерно тук при най-малкия проблем нещо с камерата, изкачат. Гав! Направихте гав! Ужас! Не скачат тия, които трябва да скачат. Да. Обаче. Не, нищо да е. Няма значение. Така. Дълги и широк. Да чуем следващия зрител. Здравей. Ау. Да. Привет! Здравей! Ау. Да. Здравей! Здрасти! За нещо ти ми се обаждам. Точно там попадна. Направо ни оцели в десятката. Аз веднъж... Дидо, Роро и Jesus Christ. И Олаф. Веднъж да ми нацеля. И Олаф. Какво правиш? Кой се обажа? Живко се обажда от Варна. Така. Здравей, Живко.
Живко, здравейте. Имам чувство, че мога да ни кажеш много неща. Даваме ти думата. Аз съм горе-долу работя нощно и сега се обаждам, защото гледам предаването от офиса. Какво работиш ти през нощта? Софтуер инженер. А, аз мислих, че снимаш някакви еротични такива предавания по това време. Е, какво правят софтуерни инженери в офиса по това време? 1 часа и 9 минути. Ами в Австралия е сутрин, така че работя по тяхното време. Как така в Австралия, бе, братле? А, ти си тука. Аз помислих, че ни се обаждаш от Австралия. Еми, не каза, не уточни. Ти всъщност каза, че си от Варна. Значи кратката ми памет става все по-ограничена. Повече от 5 секунди не мога да помня. Това е, това е защото не повикахме с Фели Терор. Не повикахме. Приготви си един чай от Гинко Белова. Трябва да е нещо повече от чай, да ти кажа. Трябва да е някакъв много голям концентрат от Гинко. Еликсир. Еликсир, да. Как се смее. Е, Живко, супер, супер. А иначе, какво точно правиш като софтуерен инженер ли беше, че пак забравих? Да. Софтуерен инженер. Да. Софтуер за четене на лични карти. Сериозно, ама смисъл, това е нещо такова легално, не е някаква... Е, аз нямаше да го кажа, ако беше легално, ако не беше легално. А, не се знае. Да не ми сканираш сега моята лична карта тук в джоба. Аз сега съм ви разпознавам по изображение, така че не се преснявайте. Между другото, слушай внимателно, да. Следващия петък, аз казах преди малко в Next TV, имаме един много специален гост, който ще представи един революционен софтуер, технология по-скоро, но касае и софтуер. Гледай го, има какво да видиш. Oculus Rift ли? Не. Не бе. Нещо друго интересно. Oculus да не е толкова революционен. Ако ти попадне Oculus, може да ни изпратиш една бройка. Може и две. Може и две, да. Това ми е най-голямата мечта. Като истински квестаджия искам да играем това, да, X-Wing с Oculus. Или с Oculus, сега... или не. Ще кажем на издателите, че просто така. Сега има едно ново на Microsoft HoloLens. Да. Което ще бъде още по-революционно ще е. Вградено. Я виж ти. Да може да се прави с програма. Не, не го ли представих? Аз отдавна не съм гледал. Нямам възможност. Все не мога да я сваря. Имаме и повторение вече във вторник. От 10 часа вечерта. Лошото е, че нямам телевизор вкъщи. И само по компютър ви гледам. Тогава гледай водовете в YouTube и в V-Box. Да, но друго е наживо. Друго е наживо. Ела и ти някой път съвсем наживо тук при нас в студиото. Ще дойде, бе, поздравя, ще донесе една чанта пясък, примерно. Най-малкото. И един куфър с лични карти да си напоръчаме някакви неща. Да си напоръчаме един камион с Oculus и тук да раздадем на всички. Така, добре. О, това ще е супер награда. Айде малко играем, че аз не съм играл. Последната игра, която играхме заедно, беше Black Mirror. Вау! Една от любимите ми. Удар от миналото. Все още помня обаче темата. Удар от миналото тая вечер просто. Страхотно. Особено там в общо мене. Пускайте ли играта, защото... Айде че, да я пускаме, че изперкахме. Поздрави на твоите колеги от Австралия. Глътка въздух. Да не кажеш, че и ти имаш работа сега и да ни зарежеш. Така ти гледа, предполагам, по-рано. Не, не. По-предния зрител или... Сега е почивка. Страхотно. Качаме вътре в пъзела. Успя ли Дидо те пита да проследиш играта на предишния зрител? То даже... Те нищо не направиха, но неговата логика много ми хареса, че съвсем логично е да са зелените топченца да са на зелената позиция. Да. И той пораздвижи малко нещата, Пламен. Да, да. Така. Нека продължим неговата работа, като работим сега в северната част на това съоръжение. Добре. Премести черните наляво. Добре. Максимално наляво, колкото мога. Колкото можем. Мисля, наляво че и надолу. Две позиции да стигнат до зелените. Добре, стигнах. Готово. Стигнали? Колко се освободиха?
над оранжевите колко се освободиха? Едничко. Едничко ли? Може да мръднеш зелените леко в дясно. И тогава ще се освободят две... Да. Не, няма. Да, да. Зелените надясно и надолу след това. И надолу, добре. Така. И сега има място за... за черните. Надолу, надолу и надясно. Черните. Черните. Добре. Сигурен ли си? Да. Аз малко като Ники Кънчев сега. Сигурен е, сигурен е. Добре, окей. Okay. Надолу и надясно. Добре, ето, получаваш веднага. Какво ги правим сега тия оранжеви деца ни на пътя? Тик-так, тик-так. Искам да мога да завъртя черните, така както е сега, е сега при малко ги завъртя, да мога да направят пълен кръг и да освободят място. А, е, премести зелените надясно. Не мога. Не, не, може... качи го горе. А имаш преди това? Те сега са като гън, просто ги направи хоризонтално. Това имаш преди, да, разбрах. Окей, добре. Това е готово. Зелените станаха хоризонтално, нали така? Да, да. И сега се освободи за... Ти каза, че ни гледаш през Twitch, което означава, че има 20 на секунди забавене. Да, доста е. Чак сега при мен станаха хоризонтално. Да. Прощавайте за забавене. Няма сега, нищо. Черните... Черните, качи черните надясно и нагоре. Надясно и нагоре, готово. Така, и сега са се освободили за зелените. Ало? Да, чуваме те, абсолютно. Просто тръпнем в очакване. Да, да кажеш. И аз нагоре зелените. Аз, нагоре аз зелените, добре. Да. Добре, окей, ето. Готово. Веднага. Така. Случи се. Така както по средата има, може да се движат оранжевите, може ли да се качват или само от краищата му? Само от краищата, приятели. Само от краищата. Това е тъжната част, да. А сега както имаме възможност черните да се движат надолу и надясно. Нали така? Всъщност сме ги блокирали брутално, защото да. Те бяха... Да. Ето това е единия край, а това е другия. Края сега е по средата заклещен. Да. Аха. Да. Значи края е фиксиран. Не може... Не се... Да, сега го видях. Малко стана като змията, която си изяде опашката. Да. Тогава... Върни зелените и върни единия край на черните. Добре. Върни зелените хоризонтално и започни да връщаш черните. Би трябвало... Другата противоположната му позиция да се освободи. Вече го направихме, продължаваме. Въпросът е до къде да го... Върнах ги до момента, в който те попитах сигурен ли си. И се сравних с Ники Кънчев. Черния край, да. Апдейтна ли ти си вече при теб? Да, вече имам последна версия. Добре. Какво искаш да направим сега? Зелените, оранжевите, черните? Кои местим? Оранжевите освободя. Тях можем само наляво и нагоре. Да,
натисни червения бутон, дали ще ги нулира на начална позиция? Би трябвало, да. Нулира ли ги? Да. Всъщност, сега ще ти кажа. Не. Всъщност, не ги нулира, само затваря пъзел. Панел, да. Не е рестарт, а само затваря това. Пъзела, в случай, че не искаш да се занимаваш с него сега. Но аз ти предлагам по-скоро да го изглавоблъскаме. Да, да, аз още мисля. Мисля стратегия, алгоритъма. Ще мина в южната част, защото северната нещо... Южната част. Тя южната изглежда малко по-сложна, защото тук имаме черен нисманиста, син нисманиста, зелен и оранжев. И отново трябва да прекараме зелените до... Да, има четири, пак трябва някаква схема с завъртането. Където има... Това малкото квадратче, там трябва да се направи някакъв... Трябва да се правят доста маневри, ми се струва. Това е точно като... Някакво завъртане, което да се получи зелените да станат място на черните. Някакво такава... Звучи просто, но практически е... Не чакай. Да, аз давам някакви насоки на следващите зрители. Викаш вече да вървим по приключване. Да, аз просто се радвам, че се обадих. Страхотен си. Радвам се, че се чух с моите идоли. Кои са пък ти? И ти си наш. Въпреки, че те идолите и тия гуровците, всичките отидаха и те на пух и прах в старата планета. Вече няма идоли, няма кумири, няма такива реда. Това е много олдскул. всички сме едно. Благодарим ти, че ни накара да се почувстваме като едно семейство и се радвам, че се чухме след толкова много години отново. Невероятно. Да. Направо да, невероятно. Беше истинско приключение, честно да ти кажа. Толкова много време, като още пускахте кастингите за водещите в онази телевизия, където беше подготвил тестово предаване. Всичко си проследил ти. Където имаше зародиша на Next TV. Да, точно преди там 2011-та, мисля. Нещо такова. Виж какво, не искаха да ни пуснат. Ние чакахме портала да се отвори там. 11-11, после 12-12. Нямаше как да го закотвим този проект. Не ни се позволи. Сега се отвориха вратите, всичко е наред. Много ти благодарим. Държим връзка, приятел. Заедно сме, да не избягаш в Австралия. И ако не ни дойдеш ти на гости в София, лятото ние сме във Варна. Приготвяй там барбекюта и всичко. Кофата с пясъка и така. И непременно мидички. Абсолютно. Чао, лека нощ. Спокойно. Благодаря всичко. До скоро. Чао, да ни пишеш в... Приятна вечер. Благодаря ти. Пиши ни в фейса, да държим връзка, така както ми пишат много наши зрители в момента. За малко ще я забравя. Пиши една точка за Life is Strange. Life is Strange. Life is Strange. Две точки вече има за нея. Добре, страхотно. Супер, добре. Благодаря ти. Мерси, че много си наблюдателен. Това са нашите зрители. Така, чао за сега. Симеон Андреев ни пише. Всичко добро. Симеон Андреев ни пише. Много искам да ви дойда на гост в студиото другата седмица, ще взема майка ми с мен, защото тя е по-голяма фенка дори от мен, да питам дали може първо. Разбира се, че може. Майка му на колко ли години? Той е на 20. Майка му, значи е колкото мене, сигурно. Вече аз не мога да си спомня вече ти на колко беше, така че. Аз съм... Ме е срам да отговоря на този въпрос, за да не кажа някоя простотия. Безсмъртен съм. На 104. На 104 съм. Добре, аз съм така, на 653. Аз се чудя защо не ми говорят боговета. Тя слушалката някъде е паднала. Имате ли нещо да ми казвате вие горе от апаратната, приятели? Нищо. Даже и реклами няма да пускаме. Че за какво? 6 минути до реклами. Чудесно, имаме възможност да включим още един зрител. Здравей!